7 декември, 4:20. Знам къде бях оня ден днеска, между другото е четвъртък. Знам къде бях оня ден във вторник. И знам къде съм сега в момента. И знам какво казах. Ама, поради тежката обстановка и поради някаква обарквация, дете се вика обарквация, защото диспонента не знае какво решение да вземе. Младия. И така, това е Ремолин, ако трябва да го кажем на български, защото така както се пише, така се чете, ама на френски е Рамоля. Рамоля, ще рами, ще вали и така нататък. Его ремаркето, дед го разкачих с Абалем. Ея фирмата отзад, дед трябва да се разтоварва утре. И понеже вчера го вляга за диспонента да вземе да звънне в Нобили да види какво се случва, ще го решаваме въпрос утре. Викам, не е проблем. И сега се оказа, аз вече си бях пуснал пауза, днеска се оказа, защото от бившата фирма, не тази, която работих в шефката, а по-предишната, там дед карах мерцедесите през огледалата с камерите, уния ще го разтоварват от тая фирма, ще го разтоварват ремаркето утре и с тях ще трябва да сменя. Обаче, понеже уния са някъде си, а има тук на около място, на 4 км, да, на 3 км и половина от тук има една фирма, където всъщност се оставят ремаркетата. И ако онзи диспонент, че го беше направил това нещо вчера и беше пратил номера аз да звънна на тоя се разбера сутринта, дори да бях тука, дошъл, сега тая няма значение, или да бях останал там, където са шоти на 3 км и половина, пак няма никакво значение, просто нямаше да направя деветка пауза. Отделно от това, аз като спрях сутринта, защото беше тъмно като разкачих, забравих лампата, която свети отзад, зад кабината, която е тук отгоре, да се включва с най-левия бутон. И това след 2 часа като си ленях и взе разпищя и викам, какво стана, бе, ма, запалях го, слязах, разхождах се. Ходи да поставя една вода да телефонирам там зад ремаркето и връщам се към камиона, тя лампата отзад свети. Абе, викам, веселине. Деца викат, сам си го вкарах. Та така, да ви да имаме или 5 минути клъсане, а 8 минути на чуко. И да, къде съм спрямал, ама чик, ще го кача на бордюра. И сега обратно, ще го закача. Сега ще свирна, ще се включи радио. То са страшни техники, тук то е чудно на чудесата. А, ще го закача, ще отида на 3 км и половина и ще се върна обратно тук с другото ремарке. И така както съм спрял е там, така ще спра, защото пък на километър по права линия, даже сигурно с 600 метра, има Карфур. Или както казват някои колеги, Карефур. И искам да отида до Карефура. Не дай да повъртваш така газица. Искам да отида до Карфура. Дължено. Час ман джиям. Онзи ден си готвих едно шкембе. Дължено как повъртваш така. И обаче се оказа, лепче да повъртваш. Оказа се, че шкембето е издало багажа. Явно прясното мляко не може да седи толкова много, колкото ме ми се иска. Да, стига повъртва така газица. И за съжаление, май съм без манджа. Та сега ще се разхова. Аз имам сандвичи, имам консерви. Аре, да, нали се включиме. Включиме се една на върва, аз утре светна лампата. Ама. И така искам да се разфода до Карфура. искам да се разфода до Карфура. И ще отида, ще закача друго, защото той каза, че има много празни ремаркета там, което искам мога да закача. Дежено. Обаче, проблема е, че фирмата, както казах, нощеска затваря. И, оп, а така да е, него лелка. И затова, аз се принуди да направя 9 часа пауза. Само секунда. Туп, добре. И, както казах, отивам, закачвам го и се връщам. Ще магазинерствам, той работи до 8 часа. Карфура. Тъй, че ще имам екдан да... Аре, бе. И аз трябваше да закача кабелите, да. Еми, кабелите трябва да закача. Всъщност, мене ще е тесничко и ще е неудобно. Да, ще трябва да закачам кабели. Кабели и маркучета. Уви, да. Да, за съжаление, така ще трябва да стане. Секунда, че са и малко двете ръчки.
Знам, че аудиторията много се интересува от кабели и от маркучи, ама за тая работа трябва да има нещо на главата, главата да се казва. Ама отида да вида. Дали съм отдръпнал спирачката, да не да го изхакам в градата. Защото не. А, или съм я дръпнал. Дръпнал съм я събарам, да. Защото вижте каква е крива оградата. Некой бая пъти я подпирал. И то мъжката е подпирал. Ама така е. Удри урволешката. Ете. Това са една ръчичка. Ако влизат, лесно влизат. Ако не влизат, няма да влязат. Номер е камерата на главата. Ай, за сената ръка. Как се качват? Бай Веселин, дъртия Бай Веселин. Е, маркочетата могат станат с една ръка. И е колко са. Добре. Стана. Ама кабелите ще си, че е тегало с една ръка. Ще трябва втора да дигне капачето. Той така ще се мъчим. Вижте какви жертви прави аудиторията. Да видите. Той, който е виждал и е закачал, на него му е след тая даже му е смешно. Ама за тия, които не са виждали, кажете, е, един път и ти да го покажеш, това не че не си го показвал, да е, ама по-рядко, нали. Затова, принципно, трябва камерата да е на главата, както казва Нежа. Ама, движим. Хоп, хоп, е, стана, бря, стана, бря. Изкарам и другата рукавишникова. От тука. Не сложи тук. Какви са убави и бели. А, така няма да стане. Ех, ти пищяща такова. Комар ли дойде тука? Вътре ли влезна? Абе, гад мръсна. Ех, пищяща гад си ти. Е, сега ще удара ли галбицата? А да видим сега какво ще стане. Кво се разпищава, бе? Ааа, много ти идва, добре. Хайде. Добре. Нещо. Айде. Ох. Закачваме. Малко поскърцват ногата. Даже дете се вика, ако ги напъна, може да взлети някоя пета. Те по принцип така и се късат и пружините да има. Я так към дзвър се разложда. Не мога видя обаче от тук какъв модел е. А, скри се вътре. И е бре, така. Та така трябва една камерка за чулото, ама и до нея ще стигна аз. Много пъти съм я коментирал. Надрът за ман да стана за смях, ама ще тръгна аз като някой от колегите, като циклоп, нали? Ай, с една ръчичка ще стана ли работа. Ще трябва да стана работа с една ръчичка, ама трябва да го бута навътре. А? Не, трябва да си две ръчички тук. Купаници си трябва две ръчички. Удлаби ли я? Или още не си? Айде да? Що сте най-баси въртенето? Идем се. А, удлаби го. За две ръце, до сега бях забравил. Вече гърмат нещо кукат. Явно има стрелбище наблизо. С танковете едно време, като стреляхме така, гърмеше. Може и галбици да са това, да? Може пък и друго да е. Може пък да се готват. Ало, минал зад да бутна сперачката. Ще мога ли да мина? Ще мога, да. Бре, шипки, не шипки, да. Кой е това? Уй, ще буде.
Ще я кажа, каси са, ма не каси. Ко беше това, бе? Ех, мамо стара, на бъза прилича, ама. Учи ме на боре кабината. Който се сеща да каже какво? Аз не се сещам какво. Иначе е много приятно. Не е студено, може би е някъде около 15 градуса. И е много приятно. За разлика горе от Гютър Словово. Там е... Там си Джеймс, да, пак на мръсното. Няма как да измисли, не ме ця една такова перодръжка тук да тури като ората да се не цапам, се не мърлям, ама... А сега нация техническа кълъп е. Така. Оп! Е, надалече ли? Не е надалече, добре. Дюешо! Чулумка, че треска. Така. Да му направим едно изравняване. Ще трябва да се окопчая обаче, защото може да се покажа от някъде крушо и да кажеш ало! Ало, що правиш ти тука, бе? Така. Та така, искам да карфурствам малко. Да ако му взема там. Некое сандвиче, некое манджа. Макар, че утре е петък и аз. Има, със сигурност имам храна. Значи храна имам това... Ба, въобще изобщо да не го коментирам, че нямам манджа. Само секунда да дигна този джам. Па и той ще дигна, да има. Па нека да тръгне. Май така, защото ми се магазинерства. Отида да видя кой има. Па може да си взема некое магниче. А поне... Аре бе. Добре, трагнаме. А па и най-малко ще тръгна по-късно, да мога си фана нощния труд, нали? Не съм нощен жавер. Нататъка, по най-посока, има едно такова като, да знам, като място за паркиране, като паркинг. Викам там ще да са ремаркета там, а после си викам на къде, да, там. Тие какви са крадливи тука. Най-вероятно във фирмата, мисля, не най-вероятно, там във фирмата затварят и така. Добре. Леко баца, леко. Аз тук ли дойдох са балем или от друга, май от другата страна минаха, ама като цяло няма буланжерия. Буланжерието и тук има ли има някакво ядене? Ама има и техника, да. Няма значение. Значи отгоре съм минал през другата улица. През тая, през другата се тая. Няма значение. Айде, Костен Рукин. Отрезахме го БМВ-то, отрезахме го квитанците. От тук минах за Бален. Ай сега да не ги обърквам тия францета, защото те много не обичат така. По немския тертип. Немците, между другото, в кръгови се въртат без мигачи, а французите се въртат с мигачи. И в някакви моменти става много интересно, нали? Така! А, ченгетата там, деца. Джендармерията. А, може и да не съм видели. Па да съм видели, надали ще тренам след мене се занимават. Е, фанаха си пътя на там, къде са тръгнали те. Та тука се върви, е тука между къщите. И е там от другата страна Карфуро. Ле Карфуро, Карефуро. То не е Ле Карфуро, ама... Карефур, Карфур. Колко градуса си? 11 показва, значи там некъде. Зае се стъмва, смисъл 4,5, зае се стъмва и зае се скрия слънцето и зае да става ладовина. Та така, иначе го е къде Карфура, не, и въобще изобщо... А, Матаретка! Матаретка! Опче... Кога прилия май беше това, ако не бъркам. Крис, ти си наред да кажеш, познавам ли ги или не ги познавам? Дето ти писах, че на Moto Guzzi емблемата ми прилича на Бентле. На Бентле! Бентле! Така... Тук ли бехме? Тук бехме, добре. Окей. И фърча са бален, викам, той мост са висок ли е, не е ли, ама съм се засилил, както той се засилил.
А не виждам това 4.55, де ти пише. Аз идвам от тази страна, то пише, ама една мъгла. И имам се само намали, викам и се фанах, я така стегнах на лома, викам, сега ще ли го има отгоре, да! И ще стане кабрио, ама не стана, моята ме праща от тука, можеш от тук да мина, нищо. Моята ме праща от тука, твоята от там, другата от сам. Тая ми каза, че от там мога да мина, ама нищо, айде. Сега ще мина от другата страна. Ей, тук през лозята можеше да стане, видях, че забравя. Няма, ама късно, тая да, по-широкото, она да, по-тесното. Като предния път у Немско с цистерната. От тук и джедето широко, колкото... Ей, тук, колко лентата. Ей, аз нещо съм мутая. Много вино тук, между другото. Е, насякъде. Насякъде лозя, бе, гижи, бе, мамо, старо, много вино правят тук, бе. Ще кажа някой, Франция си няма начин да не правят вино. Да, ма. Рядко ми се случва така да видя. Нищо. А той що е? Power out, а? Депанаш, мепанаш. Разбрах. Гуми, муми. Така тук нека да трябва да правя много остри завои. Ако не мога ги взема, ще трябва да върта в кръгиното. А може и да мога да ги взема. Де? Оп, де къде? Да, по този път е тук ще трябва да мина. Минава ли се, не минава ли се? Минава се широке. Сега ти най-вероятно мога да се пробва да мина докато мене. Само да видя, идва ли някой. В кръговото идва, да. Добре. Аре бе, Маноле, че топа стана па други ден, па срамота, бе. Е, ба негова лелка, значи топа бива. Толкова па смотан па да си и ти. Ще вземе да излезе най-келявия камион това, бе, значи. Пу, бе. Кой е измислил тази скорост на кутия, не знам. ZF ли е, KNF ли е, не знам, ама... Аз дето го пцувах Волвото и тук мина един моторист, не можах много да го гледам мотор, защото гледам завоя. Аз дето го пцувах Волвото, апа е, темпа имаше кутия. Ама па е, темпа имаше, сравнение с това беше, поне на кутия беше огън. Ама това е баси келявия камион. Той па, пу, както и да е дея. И буклучето. Дежина. Така, я лозарите тука. Е, а едната буква, а другата буква, чакай че. Гледам да не да се опнали на предния капаки, да мъчат нещо, да сготват. Така, тук некъде вътре трябва да има ремаркета, некъде олево. Олево да им се откъде, че се олезне тука. А тук са асфалтирали сигурно 32-а година големия снег последно. Така. А видим откъде сега се влизаше. Единият вариант беше отгоре, другият вариант беше от тука. А я готова с мотаретката. Добре, ето тук ще мина. Аз по него и... Гледам, че коли има вътре. Видим, че моля е влязла тук, не от тук. А, отворено, той се намъкна вътре. А, да, то същата фирма и тука. Ама паркинга тук се затваря. Аха, добре. Ама кой да знае? Вчера не мога да мъцнат и да кажат. Там някъде отзад ми каза, че има ремаркета. Ако няма ремаркета, че е много бабо. Ако няма ремаркета и дълъто ние гръджове са балем, нема да е добре. Просто нема да е добре. Защото ще се прибера по никое време. Камиони има, ремаркета на най-си. Явно ще му звъна. Ако не, ще оставям ремаркето тук и отивам да пускам пауза там. Не има други варианти. Дано да има нещо за мен, ама. Не, няма нищо. Уви не. Абсурд. Нищо. Полски, арабски камиони, нищо. Нищо. Няма! Сега ще го видя, май ще
Май ще отпадне пазаруването. Кубива тая, бе, дева! Аз се чува какво увива тук, викам от кареята. Това е. Включа ли задна и работа се включва? Дей бе ми системите, дей бе мръсни. Не бе, сега ще спирам видео и ще звъна, но не ще го питам да ми каже с кои ще сменявам, защото ремаркет тук не има. Да ги питам къде са долу да при тях. Уния да разкачат и така. Мамата си джаз, мамата си джаз, айде сега пак. Нищо да стига да кажат къде са, аз пак мога да го направя номера на китайката. Да... Отида горе до магазина, се върна и оттам... Мало секунда... Тук да не бутна ограда, не да бутна ограда, да не отида много. Отида до магазина да магазинерсна и после да отида там, където си правят паузата. При тях, където и да са. Ама... Аре маркена, но били е тука йок. Та така, спирам видеото и почвам да зъна да видя какво правим. Защото така, не е добре. Просто не е добре така. За съжаление така не е добре. Е, сега ще звъна. Сега съм отворил тук тефтерите, за да пиша. Еми го чемерето, защото там е номера на курса. На тура, както казват тия тука. По принцип е тука са наредени рамаркетата. И не мога се свържа с оня, звънях му. Звънях на портиера, оня няма номера на диспонентите в Нобилия. После викам майната му, той не мога ми свърши работа. Звъннах на един друг номер в Нобилия, който го има в интернет и тък му се обадя някаква мацка, защото пък му звънях на този диспонент от бившата ми фирма три пъти. Той не дига, писах му на WhatsApp, не реагира, викам, той си е бал капаците. И... Тък му звъна и си говоря с оная маска и почвам да обяснявам, че не ми е хубав немски, че съм шофьор и че имам проблем с тези, с които трябва да сменявам ремарке, а те па изтръпват, нали? Защото в едно ремарке, да я знам, който кара ще каже, ама, който разтоварва, пардон, да кажем, че има едно 10 кухни може да имам. Може да съм грешка, може да са 5, според зависи, но кухните на Нобилия са пари. В смисъл, като говоря за пари, значи не знам средна стойност каква е, но едно 20-25 евра кухня. Представете нали? Си за какво става въпрос. 50 000 лева кухня. Са може и да имат и по-евтини, не знам, обаче е го. И... Аха, започваме да говорим с нея и ми звъни той е диспонент от бившата ми фирма и она... Аз се извинявам, но нея викам... Много се извинявам, звъни диспонента, с него ще се разбере, защото тък му щях да го жена и да й кажа, че не мога на мена. А те после как ще ги награбат и ще има, айде сега плащане на устойки, защото ще си помислят, че не ми се разтовари ремаркето. И те много обичат така, като е война на някой друг и дай кинтите. Та съм отворил тук тефтерите за една, на единия, на втория, на третия. В крайна сметка първия се обади накрая и така. Чакам го сега да ми звънне, да ми каже какво правим. Магазина затваря в 8, сега е 5. А вратата е там, къде е, само е през телефона, къде се вижда, е там, къде е вратата. Тя се затваря в 9. Така че до 9 часа имам шанс да се изнижа от тук. Или пък да се върна и да правя пауза тук, защото няма да се заключвам, няма да се затварям. Камери има навсякъде, затворено е, огради, телове, няма кой да дойде, смисъл. Не, че ще остава отключено, ама няма да го мисля, нали. Като че спъно ще иска тук някъде. По принцип си е... са си крадлива една пастия. Та така, сега ще го звън... ще му звънне той, ще го звънна, да, ще го звънна, да, и аз говоря глупости. Чакам го да звънне той, сега да видим какво правим. Ако фана магазина, ще е добре, ако не го фана, значи здраве да е. Ще ям каквото има. Да не стане така, че да ям онова, дет се смуча, да има. Най-много кора стана, най-много да спъде тук и да пикае по тия дървета и така. Това ще да е най-много. Ама ако ще се оцели така, деца вика, то ще се разбере в следващия около половин час. До 6 часа най-много да се разбере. 2 часа ще имам мегдан да магазинерства и после се върна до дея да си легна тук и се валям с нови сили. Та така. Очаквам позвъняване, как се казва. Така. Сега. Ей го фърля тук. Чемерето! Чемера, ай тук шейхи ми както. По принцип не ги обичам. Ох, извинявам се, не ги обичам тия неща. За палката
трябва да ги подреда нещата, защото тук са уж подредени. То не се вижда много, ама не трябва да се вижда много. Обаче сложили я запалката, тук не мога да я намеря. А запалката може да се окаже важна, не че съм пушач. А защото може да се наложи да си притопля нещо с котлончето. И понеже имам запалки някъде, ама не знам аджеба къде са, защото са някъде горе по чантите, и заради това е тая тук да ми е, ред се вика, така на тая, а къде рай това ремаркило, и вика тук е, вика там трябва, е, нема го тук, вика върни се в градо. Може вика да е там, където беше фирмата, еми викам добре, ще се върна тогава там. Та така, аре вера, той рукото превключи, квъскъс, късъс, въз. Ей, така ще им го оставя ремарка тука. И да се вика солопов лякач. Ако е там ремаркето, ще е огън, ама. Ще е добре. Ще е бомбона. Така. Ами, дет се вика разкачане и бегам обратно там, дет бях. Няма друг вариант. Ако не, както казах, дежа и гонче. Ако не, както казах, ще спа тук. Аз какъвто съм туман е верни, натам отива да погледна, ама не има. Там другия портал е тем заключен. И са обратно към градо. И че е много интересно, ако и там не е ремаркето. Нали? Смисъл, само секунда, че тук стана Бейрут. Ох, малко. Друс, еба, момакията му еба, еба си чулото другарко. А, има и вариант. Ако са решили, ако го няма на маркето и горе, разбира се, ако са решили нещо да изкарат някоя пара и да се отшли некъде за маркето. Защото той казва, не бе, тук трябва да е, вика, оди у града, вижда ли не. Абе, викам, обреш се, шутиеш се, върна, нали? Аз така или иначе искам заради магазина да се върна. Ама, викам, тука го няма. Той вика, ма сигурни си, абе, сигурен съм, бе, няма ремарке, няма нищо, бе. Ти може да се решили да изкарат някой екин. Може и някой друг да се е объркал, нали? Не е невъзможно. Най-тъпото ще е, ако стане така, че да спа тука. Това ще е най-тъпото. Няма кой да дойде, защото ние, които разтоварват, не са приключили и явно ще разтоварат до по-късно и ще спат по-малко и ще дойдат утре по некое време и не са готови. Просто не са разтоварили. Не знам какви ремаркета им дават, какви адреси им дават, какво се случва, що се случва. Както и да те си знаят най-добре. Въпросът е, че те си гледат тях, аз си гледам мене си. Така и горе някой там. Това ще свият добре, значи съм аз чуд подрусил да го и бадруар. Само да не пак да ми се изсипе некоя турба на главата, че ще стане лесно, лесно. Абе, той път ще се залепи зад мене, педера смърсен, че се оттрепе, бе. Е, ба си говедото. Ще влезе и тук от левата страна, той ще излиза на кръглото. Ба си майката, другарко. Е, ба си простото говедо. Ба си работата. Така, я да видим сега, като отидеме тъма, ще стане. Ако се окаче ракето през цялото време е било там. Не знам, странна работа, много странна работа, ама. Както казва Крис, и тая карта има в тестето. Става 6 без 25. Аз трябваше звъна на Сашето. И... Само да разбера къде ще е ремаркето, къде ще спа. Ако го няма и там ремаркето, то е ясно. Бием го камиона на това на Карфура. Влизам да видя какво има вътре. Какво са изкарали по рафтовете и оттам. И оттам обратно тук, защото има порта. Се затваря по-добре по-утре, като дойдето, не като кара другото ремарке. Взимем него. Съжаление. Да. Ремоле, как беше? Ремоле, да. Или румоле. Както и да е. К-
каквото е, както и да е ниското мусле. Викаме, баба, ще изпада това отгоре керамидите, бе. Ама не, те са желини малки такива табелчици. Нормално са още една голема табел. Дай го мигаче, бе, да го турим на баба ти огазо. Карфура, дека, ама ще дойде след малко. Евентуалиш. Няма такъв евентуалиш, всъщност. Или ще дойда с камиона некара оттам, или ще дойда пешком. Няма друг вариант. Така или иначе аз Карфура ще вляза. За мен е по-важно да има ремарке там. Че да мога се... Аз... Да, че да мога. Аз, да. Че да мога той, че да мога друг. Аз... Дето беше да фана некоя нощен... Нощен труд, ама... Нощен дневен, целодневен... Така и така ще го бия пътя да платят некоя кинта отгоре, ама... Некой некар е опеклял работата... И... Това ще е за моя сметка. От него тук излязох. А сега ще влязо тук. Тук излязох. Километър и нещо забрана за камиони, ама... Няма значение. Аз се събаля ме видях тази забрана. Ама па си влязох. Поел дома ме го, ама... Ама аз поел тук влязох. Мим сега... Ще ли го има или няма да го има? Ще е много интересно, между другото, ако беше едно тропа, ще кажа, че има опасност и панцична вата. Ще е много интересно, ако се окаже, че... Варди, вардипце, ако ремаркето е там. Ще е много интересно, ако се окаже. Така. Но не виждам тук място за друго ремарке. Аз... Колко и да е, каквото и да е. Е, сега ще спре, тук и ще погледна. Ще е много, наистина ще е много интересно, ако има ремарке тук. Така, деца вика, слизам на оглед. Както се казва града. Уби, за съжаление, и той картице го има в тестице. Айде, 15 пъти ще те изключва мръсно радио, значи. И тогава, като е така... И... Той ви казва, ще го потърса къде на GPS-а. Ще си кажа къде е, па добре. То може да е огорна Оряховица това. Ама... Какво да направя? Ти има и такива дни, има и такива дни. Нищо. Ще магазинер съм малко, както съм си намислил. И след това... Отивам да... Да броя аз такова, нито днеска спах, нито но ще иска ще спътува, че и ни утре ще бия голата вулана. Ще е весела. Ще е прекрасно. Аз всъщност трябваше да мина там, селото каминава. Е, надолу по тая улица се отива баш до Карфура. Пеша, ама какво значение има в случая? Пеша, меша. Е, са отворили тия месарница ли е, пекарна ли е, сладкарница ли е, не знам. Аз всъщност тук, след той с пижото, съм най-пребания. Що стана сега? Еба си мигача, пусна и тоя. Еба си откъде дойде, как го пусна тоя мигач, още е тъй тоя. А, чудо е, чудо на чудесата. Айде, че стана други ден. Че всички сте съсезатели, той. Ба си работата, другарко, ама има го и това. От тъс работа. Тъпо, определено е тъпо, така. Не мога кажа, че съм много доволен. Така му си викам, ще звънна на тоя, но я... Не, да, празно ремарке не има. Ама всъщност да, то така ли не, че смяната за утре са балем. И да искам и да не искам. Колкото мога да избутам утре през деня, избутам и целото през деня. Това ще е. Той ще му е, да. Това е тапанарското. Можеше при добро стечение на обстоятелствата целото са балем да съм се прибрал. Гаш се пазрува, гаш се танцува, гаш се пее.
Всъщност аз може и тука да дойда. А може от другата страна на уличката, дето съм замислил да отида. Макар че аз съм повлекач, колко и да такова, където и да дойда, където и да мина. Няма да ги шашна много. Ужен, само да мога да се влезе с камиона там, де. Може и да не може да се влезе с камиона. Може да има забрана, не? Може да има забрана. Я да видя, има ли или няма забрана. До тука няма. Ще видим после дали ще има. До тука няма. До тука, ако има ограничение за височина. Ма да аз направо мога да се намърдам. Защо сега аз директно мога да се намърдам тука вътре. С BMW-то леко ти с BMW-то, защото... Гледай се, часовника, той е по-важен, не има нужда да гледаш къде караш и какво правиш. Ака, от тук е натам, ама ще влеза в същото движението, защото там не мога да взема завоя да искам. Е, така ще мина аз, като баровец. Ще спре там. Деца вика, всички да ма видят къв съм увъв, нали? Абе, тъпа работа, ама деца вика, айде да магазинерствам. На мен трябва да ми забранят със закон да влизам по магазините, защото аз съм като малко, брате. Сиропучене видео. Ама... Ейо! Де кутии бомбони, чипс, де франзели. Аншуа трябва, аз трябва да. Това е аншуа с маслини отдолу. Или маслини с аншуа, да. Взех си 10 консерви, една бира голяма. Чаши взех. Малко месце, един пастет. И ядки взех, едни пастъци. 70 евро. Направо без пари. Трябва ми забранят на мене. Наистина трябва ми забранят със закон да влизам по магазин. Не знам, къде навириш е много странно на нафта. Хвърлям багажа от камиона. Така или иначе се очертава, че ще се спи тук, за съжаление. Отивам на кино. А не има друг вариант. Ще се прибера събота по никое време. Ще я видим друга ценица, как ще я пишем въобще изобщо. Той камион е пълно, внутре ходи в сервис. Ще отиде от зад сервис, от татъка ще отиде. Всъщност да, от тук ще го кача това багажлето и... Така, тегава работа, определено тегава работа, ама... Аз го казах и от деве, както е казал Крис, и тая карта, за съжаление, има в тестето. Щеше да добре се от събален да съм вкъщи, ама... Да, ще трябва две ръчички тук, защото цената не става, тежко е това. Като се казва, тъпи изпълнение. Определено, мога кажа, че не съм доволен. Верно, кака че не съм доволен. И това пак светна за акумулатора. А, бе, деве ми. Окунчето, деве ми. Няма. Няма. Няма кой да пише да каже пич. Нема настане, сещай се сам. Да, уви, това е положението, пенкеле. А най-тъпото от цялата ситуация е, че никой не казва какво се случва. Никой не казва добре, зле, окей, става, не става. Окей, аз не съм доволен, че ще спа нощеска тука. То ще е едно спане, мани. Ясно, че ще е шибано дремуцене, нали? Ама... Ако кажа някой, окей, ще спиш там, нали, няма го ремаркето, добре, няма го ремаркето. 8 без 25 е... Спокойно мога да си отворя биричката, седна пина, да си...
спра програмата и всичко да бъде като, като при белите ора. Е, не. Е, не. Така. Аз по ден не го видях, каква път е кофа. Тая кофа, тя прилича на турбина. Така, 2.10. Между другото, его има заграждение. Аз хубаво съм си мислил, че има заграждение. Ама са го отворили за такива като мене. А е на там, уличката също мога спъя, ама безсмислено. Какво да правя тук вече в градчето? Да дойде някой нощ иска да отвори и да се чуди нещо да правя. Да сапеме ли, да се... Не знам, да се целуваме ли, да се биеме ли. Щом горе ще затворят портата и със сигурно ще е по-спокоен. Да, за съжаление, да! Педараска работа, определено педараска, определено, ама... Ова ще да звъна да каже, пич, писах му, звънях му, ма... И ако взема сега, седна и отворя бирата, той ми звънне примерно след половин час или след един час, каже, намерил съм горе маркето, защото и в... И най-се да тръгна, пак мога да се прибера събота Сабалин, преди 11 да тръгна тая вечер, пак мога да се прибера събота Сабалин. А не събота вечерта, примерно. Или след обяд късния, нали? Когато вече всичко е усрано. Ама... Ама... Такъв им бил късмета. Съжаление, да. И тук мога ще мина, ама ще мина горе по широкия път. А до 11 часа седа, го чакам. Аз как съм гладен и ми се пие бира и... Ма тогава пак ако ми звънне и каже давай тръгвайте, тогава вече ще има голема пцовня. Али голема пцовня. Макар че най-вероятно той педава по това време вече out of space, четвъртък също петък каре го търса аз понякога тогава. Не става и не става и не става. Че фърлям на боба, сега като запрем, че фърлям на боба, това е положението, просто тапанарска история. Нито съм ял, нито ще се тръгна да се прибирам, нито съм звъннал на САЩ-то и пари изхарчиха, вика, майде, майната му. Парите майната му, ако не ги бех изхарчил тук, ще ги да изхарча на друго место. Но една нещо ме пита, за първ път ме пита касиерка преди да преди изобщо да почне такова дали искам бележка. И аз в първи момент и към нея, ама не я разбрах сега нещо. Ма и в крайна сметка накрая деца вика я разбрах, че ме пита за бележка. И така. Да ми дава бележка да видя дали нещо не ме е от кола изклатива, ама като гледах продуктите, не. Деца вика и стъпка може да ми я направя. Не, майка му, стара и късмет. Аз се радвах и тръгна с един такъв голям мерак. Ай, сега тук ще тръгнеш, ще се прибера. Кво си мисли Камилата, кво си мисли Камилара? Общо взето те така е. И в случая, наистина, аз съм в ролята на Камилата. Дръж, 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 коч, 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 коч. Тук на като е крив завой. Аз съм в ролята на Камилата, на най-голямата Камила. Ковеш там Камила под Камила. Като се повтори няколко пъти и става съвсем друго. Да! Това е положението, Пенкеле. Сигурно го казвам за 16 000 път. Само ние да не се затворили портата. Мисъл... Ако се е затворили... То тогава е ясно, ако се затвориш, ще стане, ще се върна на магазина, не знам дали ще е добра идея, може и да изгасете там ламбите. Ще се върна в сълцето на кръглото, да бях целия ден. Ще видим какво ще стане. Ще видим, що ще стане. Но тук определено ще е по-добре, ако не се... Я да видя. Я да видя, види ли се или не се види. Ми нищо не виждам от тук. Може да са го затворили. Па, бал съм. Друси, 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 друси. Да, така, друсай, друсай.
Русей, тропай, потропат чашите и кланици, това не се е затворили добре. И... Той и това е бармане. Поне мога работи камиона на воля. Моя допри малко светеше, ама... Няма. 22.18. Курми, Янко, няма 22.18. Само моето дед го изстреля, като то се седи. Това е. И аз ще го забил от тази страна, да не ми свети лампата в очите от другата. Или пък ако дръпна према, дръпна предата се тая. Пак ще завърта аз като мана, е верни. Ама телемаркета стои тук отзад, дето спрях от деня. Стоят някъде си. Ако мога да разбера някой колко ми е крил в момента, защото но никой не му дреме на газа и ще каже, еми случва се. Уу, пич, случва се, ма. Кажи, мамо, рева, поне аз пак ще да. Пак ще завърта на там. Кажи, става, не става. Айде, ти пак тръгна с това радио. Шибано. Става, не става. Като не става, кажи, не става. И аз ще знам, що да правя. Ще се направя моята сметка. Така, нищо и половина. Полски, а, и немски камион има тук. Ха-ха! Еба мамата. Ти явно не са платили, за да седа тук. Ева, ето е арабелския. Е полския, нема. И да искам, и да не искам, нема. Айде, отвори се бе тебе, ми тебе от джама. И натам нема никой. Ни. Нищо. А те са затворили и се тръгнали. И тук е само такива ударени. Или нещо аварирали. Или такива, които не са си платили. Или па чака да се правят. Дере ги знам. Това е мароканчето и той. Арабелът. А, испанско ремаркино. Абе, на камара ли са ги, като гледам? Тук събрали са. Пустеняк. Пустеняк до пустеняка са събрали. Сигурно набрали ония немски камион. А другия ман? Другия ман май португалски, да. Майки му и трън, значи. Да, биото няма да завърши много добре. Наистина имах съвсем друга идея. По съвсем друг начин да протече целият процес по пътуванието. Ама, както го казах от деве, що си мисли камилата, що си мисли камиларо. Аз може другото, ако се заби от тук, ще видя на лампа колко високо, дали ще ми свети. Може да ми свети на другото рамаркета, определено ще ми свети. Нема ми е добре. Значи, не значи. Е, тук ще е. От тая страна ще е. Си сложа, си скарам мезенца да си сипа. Его кенефа. Крис! Его кенефа, за да не кажеш нещо. Няма кенеф. Ако има всъщност, да, трябва да отида да питам някой, ама те, ако имат камери, ще кажа толкова пипано, ще иска. Толди. Така че его кенефа, да знаеш, само на... И махна дългите, ще се вижда по-добре през телефона. Его кенефа. Те, това целото тук е кенеф, нали, около дървото. Макия му и трън. 8 без 15. Ни вес, ни кос. Нищо. Нула. Пресечена. С две черти. И два пъти подчертана. С две точки отгоре. Та така, кой е меръкли за шофер? За жовер? За шофьор? Да знае, че и тая карта има в тестето. Да. Тъпо. Както каза Иво, тъпо. Та така, смятам, че е предостатъчно.
Сега свет на ламбовете, не има, спирам проблем аз. Свет на ламбовете, да наредя багажа. А, да видя какво се случва тук. Да, тия лампи много добре светят, ама... Аз ще го оставя в крайна сметка да работи. Най-другата лампа съм я заредил. Остане сега да работи и... Ще стане, всичко ще стане огън. Огън на гасън ще стане. Та така, смятам, че абсолютно, абсолютно предостатъчно за това видео. Ще го разглоба, ще го сложа едно след друго, ще го нареда. И... И какво стане?